Здравейте! Искам да направя важно съобщение. Искам да даря инвалиден стол, санитарен, тип туалет и баня, на нуждаещ се човек от територията на област Плевен. Лично предаване. Сега ще се обърна да видите за какво стана въпроса. Ето санитарния стол. Това е за баня, за туалетна. Тук отдолу е корицото, което се изхождат, степенките се дигат и се свалят. Сега не съм специалист по инвалидни принадлежности, но искам да направя дарение. Количката е абсолютно чисто нова. 333 лева е цената, която върви. Искам да направя дарение на нуждащи се хора, инвалиди. Дали възрастен, дали млад човек, не е от значение. Въпросът е да помогнем. Седалката се маха, ето виждате, капак се маха, изхожда се. Това нещо става и за предвижване като инвалидна количка. Маха се също гърбището, тези страничните неща и капаците се дигат. 14 кг е. Тук е 45 на 43. Чисто ново е. Ако някой проявява интерес или мога да бъда полезен на някой в нужда, количката се дарява безвъзмездно. Не искам пари, не искам нищо, искам да помогна, да подкрепа някой. Няма значение, пак ви казвам, дали ще дом за възрастни или частно лице. Въпросът е да се свържете с мен от понеделник до събота от 8 до 18 часа. Преди 8 и след 18 часа ми отговарям, понеже телефонът ми е служебен. Лично предаване за област Плевен. С секунд не работа, с спиди не работа. Държа лично аз да занеса продукта и да го подаря на човек в нужда. Имам Viber, имам и WhatsApp. При проявен интерес ми пишете. Споделете видеото, за да си помагаме взаимно. До скоро. Чао. Цяло автомобилна конструкция с пластмасова седалка, има тапетирана допълнителна седалка, както и облегалка, въпреки че е стоманен, е изключително лек и много мобилен, тъй като разполага с 4 независими колела, две от които, задните, са с спирачки, както може да видите, могат да се движат във всички посоки. Този стол разполага с падащи подлакътници, което е изключително удобно, по този начин падат, с тази контра. И е изключително лесно за човек да седне на стола, без да му пречат самите подлакътници. Естествено, те осигуряват допълнителен комфорт за ползващия го. Имате подкрашници, които подкрашници могат да бъдат отведени по този начин, за да може човек да седне на стола, без да му представлява някаква пречка това нещо. Самите подкрашници могат да бъдат повдигнати и по този начин, ако отвеждането е невъзможно или просто не искате. Също така, под тази седалка се намира пластмасовата седалка на стола, която има отвор за туалетна, евентуално, ако туалетната ви чиния, например, го позволява. Също така имате кофа с капак, която се изтегля назад от задната страна на стола. Кофата, както казах, има капак и дръжка и се слага обратно в същия ред на релсичките, които са пригодени на задната страна на стола. Стол е изключително комфортен, благодарение на тази мека седалка.